Здравейте хора, аз съм Атанас. Аз съм Майя. И ние сме собствениците на Секулов Екстрим. Сега ще ви вземем с нас бекстейдж на най-новото ни видео, което най-вероятно, ако ни следвате, сте видяли в TikTok и в Instagram. Еми, да почваме. Така хора, пристигнем на мястото. Гимбъл е готов. И ще снимаме ходито от новата ни колекция Killing is my hobby. Така хора, готови сме с първата локация. Вече сме тук на втората, действаме си на улицата. Е 1 часа. И е много студено. Да, минус 2 градуса, умирам от студ. Много. Не така! Не върви нормално! Ти поръча, как върви? Така хора, приключихме и с втората локация. Сега пак се върнахме тук на тази, за да снимаме още един кадър. Има още 2 кадъра и приключваме. Така хора, приключихме с тази локация. Не снимахме, защото беше доста кратко. Отиваме към последната локация и завършваме клипчето. И така хора, тъкмо пристигаме на нашата последна локация. Тук, ето тази крипи лампа, ще стане брутален кадър, обещавам. Последно, айде, последно. Маржиналната проба. Приключихме и с последната локация. Снимахме абсолютно всичко. Сега се прибираме и познаете, батко и почва да обработва. Да, да си... А какави ще ляга да спи. Да. Така, докато се прибираме, нека да поговорим малко за бранда. Секулов Екстрим е един сравнително нов бранд. Ние сме в сферата на Streetwear модата. Правим Streetwear дрехи. За който не ни знае, можете да ни последвате тук в YouTube, в Instagram, в TikTok, навсякъде имаме профили. И да разгледате нашия сайт, който всичко ще има линкове долу в описанието. След малко, като се приберем вкъщи, ще завършим влога. И хора ми, ние забравихме да ви покажем в колко се приключваме. Да.
Висети го, бе! Горе-долу час и малко снимки. До след малко. Прибрахме се, изкъпахме се, стоплихме се и с това ви казваме чао и се надяваме влога да ви е харесало. Ако е така, можете да ударите палеца нагоре, да се абонирате за нашия канал, да ни последвате тук, в TikTok, в Instagram. За всичко ще има линк долу в описанието. И весели празници! И весели празници. Вие най-вероятно ще видите това след Нова година, но ние го снимаме преди Нова година, затова честита Нова година! Ние създаваме дрехите, вие създавате спомените с тях.